със съдействието на Община Бургас. Здравейте, уважаеми зрители на Българската национална телевизия! След изключителния успех на българската двойка Салваторе Тодаро и Виолета Янева, които извоюваха в Бургас световната купа в стандартните танци за 2013-та, в морския град танцовата фиеста продължава с 28-я международен турнир по спортни танци за купа Бургас и турнирът Изгряващи звезди. Рекорден брой участници, 412 двойки от 30 държави се включват в тази престижна надпревара. Тя е кръг от веригата световни турнири и носи точки за световната ранглиста. За първи път в историята на турнира ще има и състезание за изгряващите звезди в латиноамериканските танци. Традициите остават живи. Големият танцов форум се организира от Клуб по спортни танци Бургас 1975, Българската федерация по спортни танци с подкрепата на Община Бургас. Танцовият маратон започва за вас, уважаеми зрители. Продължава за зрителите тук в зала Младост и за шестимата финалисти при юношите старша възраст Латина. В битката за Купа Бургас три български двойки. Две от Русия и една от Румъния. Чудесен синхрон, техника и завладяваща изразителност демонстрират юношите. Ето и българската двойка, претендент за златните медали с номер 50, Георг Киряков, Християна Газиева. Ще коментираме заедно с Андрей Димитров, президент на Клуб по спортни танци Бургас 1975. Тази двойка е и възпитаник на клуба. Един от най-добрите треньори у нас и в Европа. Доволен сте от това, че българската двойка, вашата двойка, както и останалите две наши двойки са на финал. Ето я и Християна. Очаквахте този финал? Да, очакваме представяне на нашите двойки. Всъщност сме тук две двойки, три български общо. Но това са най-добрите български двойки всъщност от последния шампионат. Това, което демонстрират двойките финалисти, ни кара да бъдем оптимисти за бъдещето на този спорт. Радостно е, аз лично много се радвам, че три български двойки са в финала. Завладяваше късът за победа, самочувствието на победители и все пак дали ще успеят в тази силна конкуренция с Русия. Трудно ще бъде, но тук има една много добра руска двойка. Лично аз много я харесвам, много приятна двойка. Хубаво чувство по музика, хубаво съотношение, хубаво разбирателство между двамата партньори. Добра техника. Мога да кажа, че нашите двойки не отстъпват, но тъй като бих казал, че двойките от юноша старша възраст са малко непостоянни в отделните моменти. Така че това е специфичното, дали те ще бъдат достатъчно еднакви през цялото време и ще могат да издържат. Най-танцуващата млада двойка е двойката с номер 50, Георги Киряков и Християна Бургазлиева. Комплектът медали и купата на Бургас в Латино над преварата при юношите старша възраст е за България. Първо място за Любослав Стоев и Ярослава Дойчева, второ за Сергей Кросталев, Татяна Ефимкина и трето за Георг Киряков и Християна Бургазлиева. За първи път в историята на международния турнир по спортни танци за Купа Бургас се провежда и турнирът за изгряващи звезди. Виждате полуфинална първа серия.
в първият танц самба. Тук е двойката с номер 110. Една от нашите надежди. Вчера се класираха в турнира в International Open на пети място. И то при аматьорите. А сега са при изгряващите звезди Иванка Растоянов и Вероника Гаджева. Какво е интересното? Какво налага този турнир? И защо изгряващи звезди? Изгряващи звезди е много интересен турнир. Той дава възможност на млади двойки от различен характер, различен типаж, различни държави да тренират сили, тъй като това са двойки тепърва стъпващи в аматьорската група. И това ни дава една междинна възможност да премерят сили и да се покажат пред себе си. Тоест да премерят сили като равни с равни. Да, да. Шест български двойки достигнаха до полуфиналите на турнира Изгряващи звезди. Една руска, три румънски, една двойка от Гърция и една от Италия. Полуфинална серия на Ча-Ча-Ча. Преди малко видяхте с номер 157 българската двойка Мартин Янчев и Асия Кацарска. Това, което виждам в момента, една приятна румънска двойка с номер 165. Така би могла да бъде много добра конкуренция. Може би 100% финал и даже може би първите три. Продължава успешното представяне на Румъния. Финали в Световната купа. Ето, че Румъния сега има финал и в турнира на Изгряващи звезди. Вече ви казахме, Румъния в последните години бележи изключителен възход, но прави впечатление, че само една руска двойка е стигнала до този полуфинал. Първа полуфинална серия на Румба. Танцът на любовта. Да видим как ще го изтанцуват изгряващите звезди. Да, това е един личен танц. Танцът на любовта с много чувство трябва да бъде пресъздан. Пресъздаден. Още една българска двойка, Кирил Димов и Стела Шапкова. Да, това е младежка двойка. Може би Блекпул беше известен със своя турнир Изгряващи звезди, най-силния. Но ето, че и България дръзна да направи такъв турнир. Това се прави именно в името на спортните танци и на танцовата младост. Да, за първи път направихме опит за този, за тази група и то се отказва успешно, защото двойките пробиха голям интерес. Втора полуфинална серия Пасо Добле. Да видим как изгряващите звезди ще пресъздадат историята на испанската корида. И не мога да не попитам Андрей Димитров от това, което видя до момента, в каква насока работят младите надежди, младите танцори. Най-важното условие на всичките пет танцата да изглеждат различни. Характера да бъде изграден по различен начин, така че от първ поглед това да бъде забелязано от съдиите
така да не остави съмнение в убедителността, която те ще го представят. Много е важно движението по музика, също което е тази музикалност и най-вече, както ние казваме, трябва да бъдат в International Latin American Style. Това е специална техника, която ще им позволи да добият тази елегантност. Последно изпитание за полуфиналистите, изпитание в най-енергичния, бързи, закачлив танц, в джайв. От това, което аз виждам, сигурна съм, че след години много от тях ще поемат по почетната стълбичка и то в международните турнири при аматьорите. Надявам се дълбоко. Това са ми младите надежди, които са вече в втора година младежи, чакат ги още една година или те са последна година и по резултатите, които те показват на държавните шампионати и по това, което те показват в чужбина, надявам се искрено, че резултатите не са доста обещаващи и децата са много талантливи. И нека се пак кажем, че 47 двойки стартираха в турнира Изгряващи звезди. До полуфинала достигнаха 6 български двойки, което говори, че те не се страхуват да излязат на дансинга и да се почувстват равни с школи като Русия, като Италия и като Румъния. Да им пожелаем успех и дано да видим някой от тях в финал. Полуфинали в 28-я международен турнир по спортни танци. Надпреварата е в стандарта. И след като вчера България триумфира с световната купа в стандартните танци, Салваторе Тодаро и Виолета Янева, днес те не участват в 28-я международен турнир в стандартната програма. Това явно ще даде шанс на останалите двойки. Но нека да насочим внимание към дансинга в полуфинала само една българска двойка. А иначе многообразие от двойки на Румъния, Естония, Словакия, Латвия, Унгария, Франция, Молдова, Сърбия, Италия и екзотичната Япония. Ето двойката на Япония. Масуки и Ширата и Сори Ито. Много приятна двойка. Даже аз мисля, че във вчерашния ден да танцуват в полуфинала за втората купа, спокойно биха могли да танцуват и в финала, но просто може би мал шанс. Ето е румънската двойка, която също беше полуфинала вчера. Да, с вероятно ще бъдат финалисти. Хубаво движение, добра координация, елегантност, лекота в ерия. Латвийската двойка 176, призори вчера. Представителите на Румъния. И сега време за италианската двойка. Номер 23, Франческо Андриани и Франческа Лунгарини. Не можем да объркаме италианската двойка тази вечер с този коренно различен сюжет в костюма, просто няма как. Италианци се остават италианци. Една двойка, която знае как да печели симпатиите на публиката. Двойка, която успява да се наслади на собствения си чар в тази състезателна обстановка. Да, доста концентрирана двойка, доста събрана.
Партньорката се държи много добре към тялото на партньора, следи за неговите движения, контрол в момента демонстрират, което е много важно и хубава техника. И сега внимание, може би усетихте от присъстващите тук в залата, рете на българската двойка Салваторе Тодаро, Виолета Янева. Ето и нашият съдя Красимир Евтимов виждаме в дъното, единствен измежду 14-те съдии, чужденци. Това е един от коронните танци на Салво и Вили, тъй като на световните игри по оценка това беше най-добрият един танц. По принцип, ние винаги сме казали, че танго и Small Foxtrot това са едни от коронните им танци. Надявам се да го изпълнят наистина по регулярен танц, начин да бъдат оценени. Която предизвиква възхищението. Бурни овации за Салваторе Тодаро и Виолета Янева. Да, България. Хубава експресия. Хубава експресия и хубав контраст. Демонстрираха. Мисля, че трябва да бъдат възнаградени добре. Чаровната Виолета Янева. Ето конкурентите от Германия. Минутът танго за Валентин Лусин и Рената Бушеева. Казах, това са шампионите на Германия в десетте танца, но те винаги се движат между второ и трето място в стандартните танци. Имайки предвид, че шампионата на Германия е доста тежък също. Концентрацията върху развитието на десетте танца наистина е много трудна. Така че това, че днеска те са в финала на Световна купа, е действително страхотен успех за тях. И приятната изненада на Световната купа, финал за Молдова. Номер 28, Радош Чербан и Ксения Клетова. Млада двойка, която дръзна да застане до най-добрите. Така е, танцуват центло, без излишъци. Нищо няма излишно в тази двойка и затова изглежда така елегантно и може би се възприема много бързо. Двойката на Молдова. Видяхте преди малко. И остана
още една двойка, която трябва да изиграе своето танго, минута танго. Двойката на Латвия с номер 6. Андрей Водовенко и Анна Волунчук. Това е другата основна конкурентна двойка. Много стабилна двойка в последната година. Показват заведна координация, хубаво движение по паркета. Чисто характерни са, с хубав завършен в контрол. С професионалното ти око на треньор, кое е нещо, което най-много ти харесва в тази двойка? Отношение или на техника, на хореография, на... Най-хубавото в тази двойка, което ми харесва, това е техния силует, начинът по който осъществяват тяхната връзка като партньори. Партньорката е изключително чувствителна към партньора и изпълнява абсолютно всичко, което той зададе. Секунди танго, с което ще завърши и финалната надпревара за световната купа стандартни танци. Започнахме с краля на танците, завършваме с танца на страстта. Че това ще е един плюс за Салво и Вили допълнително. Това е техния коронен танц. Все пак последното впечатление също е много важно като в бокса. Бих казала, че жребият късно с нощи бе благосклонен да определи точно тези танци, в които, как да се каже, те са тяхната слабост. Да, така беше. Английски валс и танго. Казахме, 8-кратни шампиони на България са Салваторе Тодаро и Виолета Янева, многократни победители на международния турнир по спортни танци в стандартната програма тук в Бургас за всичките тези 28 години. За първи път световната купа, те са толкова близо до трофея. И така очакваният миг, в който световната купа вече е в ръцете на нашата двойка. България със световната купа. Господин Йорданов, адмирации получихте за отличната организация на този турнир от члена на изпълкома на Международната федерация, господин Каперин. Вашето мнение, вашето усещане за току-що завършилия турнир? Да, така е. Наистина оценката е много висока от председателя на съдийската комисия. Моето мнение е какво, аз съм щастлив, че за първи път в България организирахме световна купа и още по-щастлив съм, че тези усилия, труд, нерви, средства ни отидаха на празно и нашата двойка победи и взе световната купа, което беше изключително важно за нас и за България.
със съдействието на Община Бургас.